Часът е 16 новините. Хиляди 500 лева обезщетение трябва да изплати общината в Кюстендил на 15-годишна ученичка, посадена на път до училище от Кутя. Това постанови окръжния съд в града. Кирил Борисов с информация за случая. Инцидентът станал на 13 април миналата година. Момичето вървяло към учебни седалка от Димитрий, когато е нападнало бездомно куте. Помогнали и живеещи наблизо, минават по това време мъж, това е закарал до спешната. Родителите на седмокласницата внесли жалба в съда за сериозната психологическа травма и стреса, предвидено обезщетение. На първа инстанция съдебният състав определил 1500 лева обезщетение за ученицата. От общината обжалвали, като се аргументирали с това, че кучето имало марка на окото, т.е. пребивавало е в приют, за него са положени грижи и Пожарна безопасност и защита на населението няма да предлага на Министерския съвет да активира плана за защита при бедствия. Това също директорът главен комисар Николай Николов. Според него за момента обстановката по български участък на река Дунав е сравнително спокойна. Случените бракове от разводите през последната